разкажа за едно специално дърво, което расте в нашия град. Може би сте го виждали по улиците и парковете, но знаете ли, че той е застрашен вид? Хайде да разберем защо. Как изглежда конския кестен? Той е високо дърво, което може да порасне до 25 метра. Неговите листа са големи, напомнят на разтворена ръка, с 5 до 7 малки листчета. Какви плодове дава? През есента от дървото падат кръгли, кафяви кестени, обвити в зелени бодливи обвивки, но те не се ядат. Къде расте конският кестен? Това дърво обича широколистните гори и расте в някои части на България, включително в градската среда. В Благоевград можем да го видим в парковете и по улиците. Защо е важно да го пазим? Конският кестен е защитен вид, защото през последните години е застрашен от болести и насекоми, които изяждат листата му. Също така, изсичането на горите и замърсяването могат да намалят броя на тези прекрасни дървета. И е редно да се запитаме, как можем да помогнем? Като пазим природата чиста и се грижим за дърветата около нас. В някои райони на България конският кестен е част от защитените зони на Натура 2000 и се следи от специалисти. А знаете ли, че в Благоевград расте едно много специално дърво, което е братовчет на конският кестен? Това е сладкият кестен. Той не е просто красиво дърво, а и дава ядливи кестени, които хората обичат да хапват през есента. В България най-много кестенови гори има в Беласица, Пирин, Славянка и Огращен. В самият Благоевград също има няколко стари дървета, които са част от природното ни богатство. Дърветата правят градини по-красив и чист. Нека го пазим! Той е едно от най-красивите и полезни дървета в нашата природа. Може да порасне много високо, дори до 40 метра. Листата на сладкият кестен са дълги и назъбени по краищата. Най-интересното са неговите плодове. През есента дървото ражда ядливи кестени, скрити в бодливи обвивки. Хората обичат да ги пекат и хапват, защото са вкусни и полезни. Но има проблем. Последните години кестените започват да боледуват. Вредители атакуват дърветата, а някои от тях изсъхват. За щастие има хора и организации, които се грижат за тяхното опазване. И ние можем да помогнем. Как? Като пазим природата чиста и се грижим за дърветата около нас. За да цъфтят кестените отново и отново, нека ги пазим днес за утрешния ден. И цъфтят суматохата кестени, прецъфтяват и пак цъфтят.